Как ми се спи? Най-ранобудното семейство, което познавам. Бъркаш. Прекрасен ден, нали? От всякъде строи щастие. Добро утро. Здравей, Хуани. Ето я, Хуани, моя скъпа Хуани. Много си сериозна. Усмихни се, де. Кисело мляко? Няма. Хуани, запиши, че няма мляко. Нито панички, нито ядки. Проблемът се решава. Да, с пари. Не винаги. Не всичко се урежда с пари. Понякога са нужни и малко усмивки, тактичност и добро настроение. Колко добро настроение струва един пакет ядки? Няма значение. Как си, татко? Зле ли спа? Да, сине, много зле. Свети край. Няма ли повече сок? Записвай, Хуани. Какво е, татко? Днешната ти доза реализъм. Поредната доза мизерия. Не може да бъде. Какво значи това? Кое, татко? 44 000 за телефона. Дядо ви е с алергия, а чечо почти не говори. Това е твое дело, Мария. 44 бона. И моята надница не е толкова. Двойно повече от нормалното. Ами да, сега приятелите ни са по-далеч и говорим повече по телефона. Да не сме се пренесли в Корея. Почти. Ще говориш по-малко и то вечер, когато е по-ефтино. И джобните наполовина. Страхотно. Казвайте, кой иска филийки? Аз също. Това пък какво е? Поредното потупване. И то от силните. Съобщение за новата вноска от ипотеката. Това вместо добро утро ли? Не. Вижте, с лекарската ми заплата няма да избутаме и месеца. Трябва да ми помогнете. Мога да си продам дрехите, за да си платя телефона. Ако съм в тежест на семейството, просто трябва да ми кажете. Да, татко, ужасно ми тежиш. Виж как съм се изгърбил. Чакай, татко, шегувам се. Беше шега, татко. Сядай, не се излиза, татко. Да ти имам чувството за хумор. Много смешно. Страшен шегаджия си, а? Нямам думи. Беше само шега. Какво ми става на всички днес? От критическата е. Не знам. Трябва да си намеря допълнителна работа и... В поликлиниката не върви добре. Благодаря, момчето ми. Вече мисля, че не се справям като баща. Глупости. Ти си жесток баща. Никой татко не се шегува като теб. Я не ме занаси. Не, честна дума. Всичко, което имаме, ти си го купувал. И къщата, и видеоигрите, и колелото ми. Върхът си. Благодаря, синко. Какво ли щях да правя без теб? Тогава ще ми купиш ли онези маратонки от 15 бона? Добре, няма. Ти подиграваш ли ми се, а? Ела тук. Евроком представя испанския сериен филм «Семейен лекар». С участието на Емилио Арагон, Лидия Бош, Франсис Лоренсо, Луиса Мартин, Педро Пеня, Хема Куерво, Карлос Баястерос, Исабела Бой, Аарон Гереро и други. Режисьор Даниел Есиха. Втори епизод. Въпрос на имидж. Айде, Мария, побързай, наближава 9, сигурно има адско задръстване и ще закъснея. Назор си, нали? За къде си ступала и гримирала така? За къде може? За училище. Не ми отговори на въпроса. Отговорихте на училище. Назор съм, иначе щеше да видиш. Какво? Нали вече съм голяма? Рано ти е да се плескаш, изтри си червилото. Проба. 1, 2, 3, проба. Какво правиш? Нищо. Новия подарък от гаджето, а? Я се разкарай. Видя го. Диктофонът на татко. Теб какво те засяга? Освен това, за сега нямам гадже, но съвсем скоро ще си хвана. Божечко, жени. Татко! Не влизай. Тате, кога ще ходим да... Отровни газове! Тревога! Каква ужасна воня! Предупредихте да не влизаш, нали?
Оле! Тревога! Тревога, наводнение! Имаме фонтан! Жестоко! Тичи и кажи на Хуани да спре водата от централния кран. Тичай! Какво става, сине? Откъде е тая вода? Ужас! Помогни ми! Къщата е хубава, но има много повреди. Едно оправиш, друго се разваля. Помогни ми, че ще се издавим. Нали това правя, сине? Господи, колко много вода! Целият подгизнах. Видя ли? Трябваше аз да пипна, за да се оправи. Ти да пипнеш или Хуани да спре водата? През света, дево! Какъв е този океан? Татко е виновен. Клюкар. И кой ще го оправя сега? Защо не извикаш твоя Иполито? Хубаво, ще го извикам, но после аз не нося отговорност. Миналият път едва не събориха къщата. Я стига. Нали знаеш, че няма работа човекът? Добре, без мен. Ти отговаряш. Какво вони така? Като се затопли времето, тръбите винаги миришат. И твоите миришат, татко. Така си е. Май хубавичко си се затоплил отвътре. Не стойте, господин Маноло, излизайте. Здравейте. Хайде, тръгвай и бъди спокоен. Към обяд ще ти звънна да кажеш какво е. Добре дошли в квартала. Малък подарък от съседите. Много сте мила, благодаря. Можеш да ме наричаш Марга. Приятно ми е, аз съм Начо. Внимавай с бабуните, улицата е разкопана. На някой си струва да паднеш. Моля? За бабуните. Ясно. Баща ми си е такъв, ще му свикнете. Все нещо ремонтират. Да, някои неща вече и с ремонт не стават. Татко, стига де. Какво? Забавен е, нали? Да, много, извинете, бързам за работа. Какво работиш? Татко е лекар. Да не сте от онези, дето махат и слагат каквото си пожелаеш. При пълна дискретност. Не, семейен лекар съм и работя в една поликлиника. Жалко. Ако бяхте пластичен хирург, веднага щях да дойда да ми направите една липоскулптура. Хипо какво? Липоскулптура. Вижте, ако ми махнат излишното от тук, разбирате ли, и го сложат ето тук, например, ще изглеждам по-добре, нали? Честно казано, не бих местил нищо, защото после стават издънки. Аз обаче държа да ми обясни какво е това хипоскулптура. Марга, погледни това. Пак го направиха. Кой е този? Той е ли мъжът ми? Говоря с новите ни съседи, Висенте. Какво е станало? Пак са разкопали точно пред къщата ми. Първо бяха тръбите. После имаше течна гъста, а сега са дошли да сменят и кабелите за тока. Това пречи ли ви? Пречи ми и ще пусна жалба по всички вестници. До кога бе, хора? Писна ми вече. С тия дупки сме като след бомбардировка. Не се ядосвайте за глупости. Как не? Дошли са да работят, а не да ядат през работно време. 15 минути почивка бяха победа за синдикатите. Да, а после сядат и играят белот. Съжалявам, но много закъснях. Довиждане. Слушайте, не сте ли малко сприхавичък? Какво се опитвате да намеквате с това малко? Тръгвай, Висенте, да вървим. Добре, че нямаме деца. Кварталът се напълни с какви ли не. И без това не знаеш как се правят деца. Но ти знаеш, нали? Айде, върви. Ти какво правиш там? Аз ли? Нищо? Здравей, Начо. Добър ден. Здрасти, Пако. Добър ден. Много си усмихнат днес. Да, утре играят националите, но от Атлетико. По-бързо носа сърце за присаждане! Разкарай тая гадория. Не се връзвай, бе, човек. Давай го, за кого е? Това са пасти за някой си Борха Брадера. Ще му ги занесе, благодаря. Подпиши тук, където пише донор. Ще ти дам аз един донор на теб. Стига, Пако, нали сме приятели? Добро утро, Хертро. Добро утро. Здравейте всички, здравей. Носиш ми поредната жертва? Не го пипай и искам да му се порадвам поне няколко часа. Вчера бях на една конференция за представяне на ново лекарство. Много ли работихте? Капнахме. До 5 сутринта бяхме в една кръчма и като почна фламенкото, няма спиране. Да, тежко е. Тук май ти пращат малко от лекарството. Какво е? Пращат ми пастите от лабораторията. Знаят към кого да се обърнат. Тогава аз ще се заема. Остави ми една. Не яш хартията. Нали беше на диета? Да, но от утре. Отпуснаха ли ни субсидията от Европейската общност?
Да не си я раздал на пазачите по дискотеките, за да те пускат. Жалко, че ми нямате доверие. Но някои хора си вършат работата добре, господа. Субсидията ни е отпусната. Наистина? С малко връзки. Най-сетне една добра новина. И за това ночи ще ми направиш един списък на най-необходимите неща. Разбира се, на първо място рентгеновата зала, апаратурата, за която... Не забравя и една хубава картина за чакалнята. Дори да е някое копие надали. Добре. Толкова е грозно, че ще се изложим пред някого. Мариано, поемай си малко дъх между две пасти. Дайте му вода. Мариано, пастите ми. Ще се задавиш. Опитваше се да каже да купите една машина за сандвичи. И за това се задави. Точно така. Пълен идиот. Ще заприличаш на слон, Мариано. Това е болният. Как го намираш? Батерията е много зле. Лошото на този вид е, че лесно им се износват частите. Защото не са сглобени добре. В момента не мога да кажа нищо, но... Я не ми се прави на отворен. Ще го оправиш ли или не? Ще се заблати и тук виж ми скочила някоя жаба. Хуани, дошъл съм да върша работа и да ви помогна, а ти ми се караш. Нали знаеш, че се трепя, за да събера пари? Да се издигна? Да се оженим най-сетне. Пак ли захвана старата песен? Дотегна ми вече. Слушай, Хуани, ще ми платиш ли предварително за тая работа? Затънал съм в борчове, нали знаеш? Започваш ли? Колко? 15 бона. Я повтори. 15. Ти лут ли си? Повече от 3 не давам. Като щупя 3-4 чешми, утре ще трябва да ги поправим. Ето. И без да ми въртиш номера. Да не си посмял да щупиш нещо. Боже мой! Хайде, гълъбче, не се сърди, де. Пусни ме! Значи продължавам със същото лекарство. Да. Ще си слагате от капките 3 пъти дневно и ако ви сърбят очите, почиствайте ги с памуче. Тези капки много помагат. Не искате ли да ви пратим на очен лекар? Не, тук си ме лекувате много добре. В очния са много груби. Казват, че на моята възраст било нормално да ме болят очите. Да, идвайте си при нас. Какво ще правим, ако не ви виждаме, Дон Мануел? Много ви благодаря. Казах им на уния, че искам да ги видя на моите години. Добре сте им го рекли. Казаха да не чета много. Така ли? Четенето е за предпочитане пред телевизията. Пък и децата постоянно ми пишат. Трябва да им отговарям. Да, какво стана с тях? Още са в Бостън. Да. А по-големият дори вече чете лекции в университета. Жалко, че са толкова далеч. Какво да се прави? Имат си свой живот там. Ето, това е рецептата. Много благодаря. До другата седмица, Дон Мануел. Благодаря за всичко. Аз ви благодаря. Вие сте факири. Довиждане. В шишенцето имаше вода. Да, с малко физиологичен разтвор. Помага му за очите. Но за това не е нужна рецепта. Да, но си тръгна доволен. А това е най-важното. Може ли? Николас? Здравей, Хертро. Добър ден. Николас? Как така? Идвам да поговорим за бизнес. Ще седнем ли? Не, ще те черпя едно кафе. Може. Няма да се бавя. Довиждане, докторе. Кажи, Начо, харесваш ли тази работа? Питаш дали си харесвам професията? Не, дали ти харесва да практикуваш тук? Защо да не ми харесва? Заповядай. Кафето чисто или с мляко? Чисто, ако обичаш. Ще говоря направо. Предлагам ти чудесна възможност да изкараш малко пари. Да не си се хванал с политика? Не е това. Идеята е на Консуело. Знаем, че напоследък си финансово затруднен. Толкова ли ми личи? Искаш ли да работиш в една скъпа частна клиника? Виж ти. Сега разбирам защо влюбените по филмите вършат толкова щуротии. Я не се излагай. Записа ли го? Естествено. Пусни ми да го чуя. Изобщо не усети. Глистите са плоски червеи, които
това е по време на час. Да. Той е най-прекрасният даскал, който съм имала някога. Мислих, че си го записала от телефонния му секретар. Някакъв разговор или нещо от сорта, но не и от урока. За начало и това е добре. Дон Андрес. Жесток е. Не го намирам толкова готин. Ти просто завиждаш. Не е това, но... Да запишеш урока не е нищо. Глупости. Чули какъв сексапилен глас има? Слушай. Глистите спадат към групата на... Забелязали колко сладко казва глисти? Да, но няма да се остане с това, нали? Не, ще му определя среща. И как? Ще видиш. Мария, не се превъзнася. Много е дърт. Сигурно гони 30 така. Няма да е първият даскал, който сваля някоя своя ученичка. Хуани. Времена и нрави с телевизионната легенда професор Юлиан Вучков. Когато парализираща болка ни пререже през кръста, целият свят ни е черен. Нито да легнеш, нито да седнеш. А какво остава да се навеждаш, ходиш, клякаш и носиш? Няма нищо по-пагубно за човека, било млад, стар, от ежедневното бездействие. Обездвижени и свити от болка. На кой му се живее така? Кръста много ме болеше. Сутрин не можех да ставам. Имам дископатия от 3 години. Толкова боли, че човек се обездвижва. И просто не му се искат нищо да прави. Когато болката в кръста сковава тялото ви, магнитният колан здраве бързо облегчава болката, сгрява и подкрепя. Веднага ще усетите неговите безспорни качества. Като го нося 4-5 дена и ефекта веднага се усеща. То започва да се отпуска, самата болка изчезва. Вече свободно се качвам в рейса, не е както по-рано. Леко ми е. Магнитният колан здраве обхваща плътно целия кръст и долната част на гръбнака. Едно време, когато са били на жътва, казва моята баба, са носили колани, пояси. Това е богатият опит на нашите баби и дядовци, които с природни средства са успявали да се вдигнат на крака след травми, болести, обездвижване. Млади хора някакъв път казват да седна. Благодаря ви, нямам нужда и започвам да агитирам за колана. Вече над 50 000 от вас избраха качествените магнитни продукти с марка Здраве. Благодарим ви за доверието. Магнитният колан здраве е на изгодната цена от 49 лева плюс цена на доставка. Поръчайте сега магнитния колан здраве и ще имате страхотната възможност да закупите и чифт магнитни наколенки здраве с 50% намаление от цената им. Само за 10 лева. Това е чудесен комплект за вас и семейството ви. Магнитен колан здраве и 2 магнитни наколенки здраве. Обадете се още сега на телефон 02 809 29 44 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. А сега вече и в аптеките. EuroTV Shop. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Когато става въпрос за нашето здраве, компромиси не бива да се правят. Затова ви предлагаме един безмилостен борец срещу влошеното здравословно състояние. Годжи Бери – най-мощният природен адаптоген. Годжи Бери е един вълшебен плод. Твърди се, че Годжи Бери е една от 10-те супер храни на новия 21 век. Сякаш природата е събрала в едно всичко, от което се нуждае вашето тяло и го е наляла в тези хрупкави червени плодове. Пресни, вкусни и невероятно полезни. Пресният плод съдържа в естествен вид плодова захар и киселина, така че се приема максимално, включително и от диабетици. Подходящи за деца и възрастни, плодчетата на Годжи Бери са мощен стимулант на имунната система. Използвам го за да си повдигна статуса на имунитета и съответно при физическите усилия, които аз всеки ден правя. Те дават енергия на хронично страдащи от бъбреци, чернодробни и сърдечно-съдови проблеми. Приемах по 30 грама сутрин. Продължителност на 3 месеца съм го приемала. Холестерола ми спадна, съня също ми се подобри. За универсалния терапевтичен курс ще са ви достатъчни 3 опаковки с общо 600 грама Годжи Бери на изключителната цена от 60 лева плюс цената на доставката. Напълно достатъчно количество безценни плодчета за цял месец, ежедневен прием по 20 грама на ден и отлични резултати. Не пропускайте нашата невероятна оферта. 600 грама вкусен пресен плод от Годжи Бери тази година с 40% намаление. Само за 30
36 лева плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02 809 28 52 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Попитайте нашите консултанти за специалните ни предложения за интензивен курс. Евро TV Shop. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Времена и нрави. С телевизионната легенда професор Юлиан Вучков. Слушай, Хуани, ти имаш ли доверие на Иполито? Разбира се. Смяташ ли, че би сторил някоя поразия? И другата батерия ли е щупил? По-лошо. Липсват ми 5000 песети. 5000? Добре ли ги преброихте? Да, сигурен съм. Вчера платих бутилката газ, без Начо да разбере, и съм на нулата. Господи, не е моя Иполито, господин Маноло. Хуани? Да. Тръгвам си. Ще ти купя нова батерия. Слушай, защо не останеш да обядваш с нас, Иполито? Не, благодаря ви, господин Маноло. Ами да, и без това нямаш пари. Има пилешки гърдички, нали ги обичаш? Не, ще вървя. По-късно пак ще намина. Приятен обяд. Добре, чао. Мисля, че не е способен да го направи. Какво му става? Да не ограбил някоя банка? Кой? Годеникът на Хуани тичаше като луд. Идвам на време. Надуши гърдичките ти още отвън. Подранил си, сурови са. Не говорих за пилешките. Имаш много мръсно подсъзнание, знаеш ли? Здравейте. Здравей, сине. Начете. Как си, Алисия? Видя ли я малката? Виж ти, много сме се разгорели. Хуани, да им покажа ли? Не заслужават. Още ли има? Това не е нищо. Покажи де. Завърти се да видим. Като манекен ли? Да. Готови ли сте? Да. Хайде, изплъкнете очи. Олеле, майко, каква прелест. Какво ще кажеш, Начо? Ще си щупиш главата, бе, човек? Да, нали я карате на пост и като видите малко мръвка... Те са вегетарианци. Сядайте, имам новини за вас. Какво става? Днес в поликлиниката дойде баща ти, Николас, и ми предложи нова работа. Сериозно? Каква? Да работя в частна клиника. Ами... Баща ми ти е предложил работа в частна клиника? Да. Маноло, това е идея на майка ми. Консуело е царица на идеите. Заплатата голяма ли е, Начо? Още не знам условията. Днес след обед съм на интервю. Имаш ли нужда от менеджер? Колкото и да са примамливи условията, Начо, ще изгубиш една сигурна работа и добрата работна атмосфера. Да, ежедневното осребряване на чекове води до стрес. Престани, Хулио, това не е шега. Слушай, а ще продължиш ли да бъдеш домашен лекар? Семейен? Да, мисля, че да, но изглежда става дума за клиника за ограничен кръг хора. Да не мислиш, че богатите страдат от същите болести като бедните? Стига, татко. Никакво стига, татко. И как се нарича тази благинка? Ами... Клиничен център доктор Бейо. Сериозно? Чува ли си го? И още как? Вашият бюст и бедра ще станат просто мечта. Това не върви ли по радиото? Център по пластична хирургия. Увеличават и смаляват каквото си поискаш. Ти си бил много просветен. Защо Николас ми предлага нещо, за което не ме бива? Помисли само колко ханшове ще те минат през ръцете. Де да бях на твое място. Сещаш ли се за музиката от рекламата? Вашият бюст и бедра... ще станат просто мечта. Хайде да му го изиграем. Не го мисли повече. Приемай веднага. Клиника по естетическа хирургия доктор Бейо. Добър ден, господине. Какво ви? Нищо, леко се ударих там отвън. Тече ли ми кръв? Не. Какво ще желаете? Имам среща с Патрик Бернардо. Какво ще бъде? Лифтинг, корекция на пениса? Не, просто среща. Ясно, нуждаете се от специална процедура. Не, ще вляза по обичайната процедура. Какъв шегаджие? Специалната процедура включва бодибилдинг, кални и слънчеви бани. Не, вижте, аз... Въпрос на имидж. Това е девизът ни. Аз съм лекар. Лекар? Да.
Чакайте да погледна. Да не сте Сантяго Морена? Не, аз съм Игнасио Мартин. Защо не казахте? Нали това се... Имате интервю за постъпване на работа при нас. Седнете там, ще ви повикам. Добре. Този ще ни прогони клиентелата. Извинете. Чакайте си реда. Ама че отношение. О, леле, майчице, къде лясах. Не е леко, ще знаеш. Здравей. Аз съм Патрисия Гаро. Приятно ми е, Игнасио Мартин. На процедури ли? Не, лекар съм. Тук ли работиш? На път съм. Съветвам те да не го правиш. И ти ли работиш тук? Не ме ли позна? Ами, май съм те виждал някъде в академията, нали? Не позна. Завърших право и икономика, но сигурно си ме виждал в сериала "Всекия тъпче". Всекия тъпче е точно така. Да, сигурно е забавно да бъдеш актриса. Не е така. От сериалите страшно се затъпява. Половината епизод се къпеш на отворена врата, а другата се караш с ревнивия си мъж. А иначе искат много стройна фигура, стегнат бюст, красиви уши. Нямаш представа. Да. Между другото, намираш ли ме във форма? Кажи, добре ли изглеждам? Ами, според мен си, добре. Я ми пипни кръка. Какво? Пипни ми кръка, ето тук. Смяташ ли, че е стегнат? Абе, стегнат е. И от колко върви този сериал? Хуани, възможно ли е някой пак да е ровил тук? Хуани, само да го пипна, ще го науча аз него. Какво става, господин Маноло? Нареждате като оплаквачка на погребение. Пак открих, че ми липсват пари. Много ли? Не. 500-600 песети. Божичко, мислите ли, че е бил Иполито? Че кой друг? Господи, ще откача. И крадец ли го изкарахте? Боже мой, за някакви си жълти стотинки сякаш обрал банка. Чакай, Хуани, не се засягай, но човек винаги заделя това-онова. Прощавайте. Ще говоря с него очи в очи, като мъж с боклук. Не, оставете го на мен. Божке, каква неприятност. И отгоре на всичко иска да се женим. Добре, успокой се и не стигай до крайности, Хуани. Ако ги върне, случаят е забравен. Ще ви възстановя колкото ви липсват, а после ще си уредя сметките с Иполито. Добре, но не искам да бъда нахален. След това, което е сторил мойчкият, моля ви, колко ви липсват? Ами, 5000. 5000, заповядайте. Аз ще си ги върна от него. И то с лихвите. Горката, Хуани. Как се ядоса сам? Сега колко печелите на месец? Около 190 хиляди плюс добавки. Ще бъда директен. Интересувахме се от вас. Благодаря ви, но съм доволен от работата си и... Николас ми е говорил много за вас и ви искам в екипа си. Вижте, Патрик, аз съм лекар по призвание и... Предлагам ви 500 хиляди на месец. Моля? 500 хиляди песети. 500 хиляди? Плюс процент за всеки пациент. И процент? Извинявай, Патрик, само за момент. Може ли да скъсите носа на моя Пепе? Ще се пръсна от завист горкият. Вижте, госпожо. Патрик, позволете ми. Първо трябва да го изследваме и да преценим дали е удачно от медицинска гледна точка. Да, много благодаря. Обадете ни се. Благодаря, довиждане. Пак заповядайте. Начо. Пепе е кученцето на госпожата. Така ли? Всеки пациент ползва базата данни и може да избира между 700 форми на бюст. 700 бюста? Не са ли много? Не. Чакайте, каква ще бъде моята задача в случая? Аз не съм хирург. Знаем това. На желаящите да се оперират правим предварителен медицински преглед. Ясно, за да избегнете усложненията. Именно. Не всеки може да си позволи подобна операция. Сигурно при тия цени. Цените отговарят на нивото на услугите. И гарантираме, че пациентът няма да се превърне в човека слон. Бива си ги, нали? Моля? Не, исках да кажа, че ще ми трябват 2 бюста... 2 дни, да си помисля. Чудесно. 24 часа. Стигат. Тук се работи денонощно. Денонощно? При пълно натоварване. Пълно. Трябва да сте на разположение по всяко време на деня и нощта.
И през нощта ли? Забравете това. Костюм и вратовръзка. Добре. Това е за вас. Последен модел. За мен? Трябва да ми намирам по всяко време. Да. Колко е лекичък. Значи 500 бона на месец. Да. И процент за всеки клиент. Да. Видял ли си Патрисия Гаро? Не те бива за търговец. Ти им беше измъкнал поне някое Ферари или... Ферари, да знаеш как се изложих. Приличах на идиот. И за това ще зарежеш пациентите си. Толкова мацки ще му минат пред очите. Няма да мисли за дъртите хипохондрички, я? Бащата на моя приятел Маркито си смени работата и е фрашкан с пари. Но се разболя. Много хубаво не е на хубаво. Добре, закъсали сме го с парите и подобна сума ще ни дойде добре за ипотеката и за телефонните сметки. За някои хора. Точно така. Аз не въртя толкова, но много ме търсят. Да, но за твоя сметка, нали? Пристигна и сметката от нотариуса за прехвърлянето. Да си купим от онези огромни кучета, дето ядат всичко. Хулио, за какво е, бе, дете? Много смешно. Сигурно нямат нито колективен трудов договор, нито нормирана работна седмица. Нито време за Анита. Някой ден ще се прибереш и няма да я познаеш, нали, сладурче? Звъни се. Нищо чудно, работи се денонощно. Здравейте всички. Честито, честито. Много се радвам, Начо. Николас вече ми каза. Здравей. Как си? Много добре. Веднъж да съм съгласна с решението ти. Трябва да си помисля. Да мислиш? Да. Мисленето е човешка дейност, чрез която се стига до най-доброто решение. Най-доброто решение е равно на чек с повече нули. Аз съм съгласен с баба. Браво, Чечо, бързо възприемаш. Значи вече сме мислили и сме го решили. Отваряй го да не се стопли. Ужасна си. Подарили са ни дори мобилен телефон. От мобифона до капитализма има само една крачка. Значи мобифон. Какво щастие. Къде е? Да, Рут. Държа всичко под контрол. Не се тревожи. Да. На утрешния тест пускам плана в действие. Мария, не дай да преписваш. Съжалявам. Нищо, поне ме забеляза. И знае името ми, видя ли? Знае имената на целия клас. Рут, ще ти анулирам теста. Ето и моето го знае. Приключвайте, ако обичате. Как се справи, Мария? Отлично, благодаря. Отговори ли на въпросите? Нито на един. И ти е весело? Умирам да бъда фелшер. Всеки иска да върви нагоре. Ясно. Значи не ти е мъчно за мен. Не, напротив. Кой ще ми носи цветя да ги уморявам? Добре. Ако някой от пациентите ми иска да се разкраси, ще ти го пратя. Мариано, нашите пациенти имат много по-сериозни проблеми от външния вид. Например? Например, да не чакат по 6 месеца за операция. Дон Игнасио, ако си отидете, с кого ще коментирам мачовете? Не го правете, моля ви. Пако, боя се, че там ще трябва да коментирам само мачовете по сквош. По какво? Сквош. После ще ти обясня. Начо, току-що чух. Ти си знаеш, но мисля, че ще допуснеш грешка, ако си отидеш. За какво да оставам, Борха? Нямаме нито рентген, нито лаборатория. Начо е прав. Тук нещата не вървят както трябва. Защо ми нямате доверие? Готов ли е списъкът за най-рационалното използване на субсидията? Да, ето го. Нещата ще се променят. Вече имаме пари. Стетоскопи, рентген, ултразвук, така.
А къде са копията на Дали за чакалнята? Как върви? Нали виждаш? Всичко е под контрол. Ето. Реката се връща в коритото си. По дяволите. Не дей, пак ще я счупиш. Не тече? А кой ще ти отвори спирателния кран? Да, бе. Нещо май си нервен. Не съм нервен. Спирай, че няма да бърша. Ето. Оставям ти кърпа да се измиеш и слез долу. Да ти сложа да хапнеш. Добре. Ей сега. Хайде. Хванах ли те? Май ти си нервна. Пусни ме, Иполито. Разбирам те, цял месец не сме. Пусни ме, на работа съм. Преди не ти пукаше. Остави ме, не ми е до глупости. Това е нещо ново. Защо си ядосана? Заради теб. Защо вършиш такива неща? Хората са ни гласували доверие. Исках само да те гушна. Не говоря за това. Знаеш какво имам предвид. Не знам. Откакто дойде тази сутрин в къщата, изчезват пари. Друг външен не е влизал, така че нещата са ясни. Обвиняваш ме, че съм откраднал пари? Познавам. Вярваш ли, че съм способен? В началото не, но фактите са на лице. Не знам какво да мисля. Агата Кристи го измислила. Не ми мънка, я казвай. Ти ли беше? Казвай. Никога не съм крал. Ами, данъци не плащаш, возиш се гратис. Там е държавно и така протестирам срещу системата. Системата, значи. Тя ли ми взе 5000, дето бяха в халата? Ясно, залагаш ми капани, за да ме изпиташ. Точно така. И ти се хвана като първия глупак. Я погледни по-добре в джоба, ако обичаш. Проверявай преди да обвиняваш. Разбра ли? Не е бил той, господин Маноло. Значи наистина напускате. Изглежда аз последен ще го науча. Още не знам, Мануел, но е възможно. И няма ли да идвате повече? Може би, но винаги можете да отидете при друг лекар. При друг? Ще отида при очния. Защо? Нали не ви обръща внимание? Така си е, но... И двамата знаем, че е физиологичен разтвор. За 350 ти можеш да си купиш половин литър от всяка аптека. Не знам какво да ви кажа. Стига ми 10 минути да си побобря с вас и се чувствам много добре. Бих го нарекал здравна профилактика. Много съжалявам. Моля ви, не се тревожете за Бога. Няма да стоите тук заради нас, я. Ето, и моите синове заминаха за Америка. Но не ги виня. Както и да е. Добре. Най-сърдечно ви желая много късмет. Дон Мануел? Да. Забравихте си капките. Благодаря. Какво ще правя без вас, докторе?
Препоръчвам ви изкуствен мрамор. Ще ви хареса. Изкуствен какво? Здравейте, аз съм Крис Круз, дизайнер. Говорим за обзавеждането на кабинетите. Ще стане страхотно и... Момент, извинете. Да не си решил да харчиш субсидията за нови мебели? Не, виж, не точно. Не е за вярване. Ще купим и нова кафемашина. Биберонът е за теб, не за куклата. Татко? Той дребосък не ще да заспива. Как така? И защо не иска? Кой не иска да спи, а? След малко ще се върна и да си заспала. Трябва да поговорим, татко. Какво има? Искам да ми вземеш 15 000, за да платя на нотариуса. И аз искам много неща, сине. Знаеш, че никога не съм го правил, но нямам друг избор. Последната ти пенсия свърши ли? И помен не остана, момчето ми. Вчера платих сметката за гъста, цели 10 000. 10 000? Защо не ми каза? Не ти казах, защото виждам, че си притеснен. Затова я платих аз. Вече съм на червено. Явно трябва да направим нещо. Разходите постоянно се увеличават. Знам, сине. Помагам ти колкото мога. Май се налага да приема новата работа. Мислиш ли, че ще ти хареса? Бързо ще свикна. Проблемът е да започнеш и му хващаш цаката. Да, сине, но ти винаги си искал да бъдеш семейен лекар. Споделяше го с Елена. Знам, но нея вече няма и... Колкото и зле да звучи, заплатата й също, а децата растат и искат повече. Какво ли би казала, ако те видеше в подобна клиника? Знаеш, че баща й искаше да я уреди в частна болница, но тя до последно остана да си работи. В поликлиниката. Сигурен съм, че би ме разбрала. А принципите ти? Татко, освен тях имам и 3 деца, които много обичам. Така е. Значи, ще приемеш работата? Мисля, че да. Добре. Каквото и да решиш, аз ще те подкрепя. Благодаря ти. Съседката ще бъде доволна ти да й направиш въпросната хипоскулптура. Жалко, че не съм лекар, щях да ти помогна. Ще ти помогна аз на теб. Добре де, гледането е безплатно. Ще ти изтекат очите. Откъде знаеш? Познавам те. Лека нощ, сине. Няма нищо по-хубаво. Добро утро. Добро утро. Пропуска, ако обичате. Разбира се. Нямах търпение да дойда. Заповядайте. Не си правете труда. Изкуствени са. Да, разбирам. Казвам се Начо Мартин. Лекар съм и днес ми е първи ден. Господин Бернардо ви чака във фитнес залата. Добре. В предишната ми работа пазачът беше от Атлетико. Вие случайно да... Не се интересувам от футбол. Така и предположих. Чакам ви вече цели 5 минути. Това да не ви е социалната служба? Извинете. Прекалявате. Много ви моля. Първоначално ще идвате половин час по-рано и ще използвате времето за подобряване на фигурата си. Живее в покрайнините. Ставайте по-рано. Добре. В неделя сутрин ще давате дежурства в тази зала в случай на някаква травма. В неделя ли? Пълно натоварване. Да. Процентът за обслужен пациент остава в сила, разбира се. Предполагам. Да. Не съм пробвал такъв уред. По-ефикасен е от бягането. Ами? Можем да регулираме скоростта, за да не натоварваме излишно сърцето. Може ли да опитам? Разбира се. Благодаря. Някои хора си го слагат пред телевизора. До сега не съм пробвал. Забавно е, доскоро. Чао. Приятно е. Сякаш наистина си вървиш. Страхотно. Какво ли не измислят вече?
Стоя заседнал живот. Така е. Човек е принуден. Как се спира това? Спри, де. Извинете. Госпожице, ако обичате... Как се спира това? Патрик? Какво стана? Знам ли. Тези уреди не са ли малко опасни за по-възрастни хора? Доктор Мартин, в нашата клиника не допускаме хора над 55 години. Над 55? Създават лош имидж. Лош имидж. Да ви имам машинките. Ella que siempre reía y presumía de que partía los corazones. Идвам да ми платите за чешмата и да ти върна парите, които ми взе. Влизай. Ето, не искам нищо от теб. И откъде ги взе, за да ми ги върнеш? Изпадна малко работа в рекламата. В рекламата? Да, разнасям листовки. Пак ли не ми вярваш? И аз вече не знам. Беше голяма загадка. Тук не са ставали подобни неща. Не виждаш ли, че дъртият е изкофял? Не обиждай хората. Да не са ти роднини. Почти. Парите ще излязат от някъде. Видя, че не съм ги взел аз. От халата не, защото сигурно си усетил капана. Здравей, народе! Имам си жестоки нови маратонки. Чечо, откъде взе пари да ги купиш? Ами, понеже татко беше много притеснен, реших да взема от дядо пари на заем. Открадна ли ги? Глупости! Взе ги за маратонките, но... Чечо, това не е редно. Не бива да взимаш парите на хората, без да ги питаш. Да, но татко беше толкова заед. Хайде, качвай се в стаята. Ще видим тая работа. Да знаеш, че ни стори голяма беля на мен и на Иполито. Извинявай, Хуани. Марш горе. Хайде. Страхотно. С новите маратонки взех стълбите за 5 секунди. Добре. Щом случаят се изясни, аз тръгвам да си разнасям позивите. Иполито, ще ми простиш ли? Не знам. Много ме обиди. Да, прав си, ама... Слушай, ще ти дам каквото поискаш. Дай да се оженим и сме квит. Мръсен използвач такъв. Божичко, какъв срам. Ама гълъбче. Гълъбче друг път. Лъжеш ме, за да ме натикаш в леглото. Не в леглото, пред алтара ще те заведа. Слушай, я се разкарай. Иполито. Добре. Ще забравим за случая, но друг път не се опитвай да ме изнудваш така. Ясно? Добре, гълъбче, само не се сърди. Не се сърдя, но ме хваща яд. Хуани, как вървят нещата? Ами добре. Той се извини и вече се сдобрехме. Жени. Ако бившият ми шеф види това, ще си промени мнението за мен. Това е целта. Всеки пациент, дошъл тук, ще се убеди, че ще подобрим имиджа му. Разбира се. Един последен въпрос, Патрик. За рентгена към кого да се обръщам? Към Олга. А за кръвните картини? Пак към нея. Чудесно, значи няма проблеми. Бъдете спокоен. Най-много да ви се наложи да мерите кръвно, да лекувате мускулно разтежение. Няма страшно. Ще кажа на сестрата да покани първата пациентка. Желая ви късмет. Добре дошли в клиника Бейо. Нашето не е болница. Това е зимен дворец. Благодаря ви. Виж ти, не ме послуша и все пак постъпи. Да, нулите се оказаха решаващи. Ясно. Заповядай. С какво мога да ти помогна? Слушай, този път наистина го закъсах. Когато ме избраха за сериала, настояха да си коригирам бюста. Силикон? Да. Режисьорът избра най-подходящият бюст за сериала и аз естествено се оперирах. Обаче сега... Сменили са режисьора. Пратиха ме в друг сериал и той смята, че съм прекалено напомпана.
От медицинска гледна точка изглеждаш доста добре. Днес ми заяви, че всички жени ми завиждали и ми даде ултиматум да си намаля бюста. Виж, мисля, че човек не бива да си променя тялото, когато му скимне. Да, знам това. А и на теб ти плащат, за да ми го кажеш. Но ако не си смаля бюста, изхвърчам от сериала. И после накъде? Добре, но здравето е по-важно. Виж какво. Изследвай ме колкото искаш. Но ако не ми дадеш разрешение за операция, ще отида в друга клиника, където не разпитва толкова. Ясно? Добре. Продадох си душата на дявола. Моля? Нищо, мини в другата стая и се събличи. Чудесно. Казах ли ти, че ще се хване? Съвсем сами ли ще бъдете? Ще те чакам и ще ми разкажеш всичко. Всъщност, малко закъснях, но на първа среща мъжете трябва да чакат. Де да имах твоята смелост. Влез. Хайде, Мария, теб чакаме. Здравейте. Защо все момичетата се провалят при мен? Защото ни мразите. Глупости, обожавам ви. Нали си имам 2 дъщери? Извинете, Дон Андрес, искам да поговорим насаме за малко. И аз? Чакайте да караме поред. Мария първа ме помоли, ще започна с нея. Хайде, излезте, аз ще ви повикам. Мария, ти винаги си била отличничка. Кажи какъв е проблема. Така е, Дон Андрес, но животът ми е истински ад. Нямате представа колко проблеми имам. Нахалница, вчера дойде и веднага започна да го сваля. Цял час кисне вътре. За какво ли си говорят? Съжалявам, вас ще ви приема в друг ден. Направо ме разби. Знаех си, че планът ще подейства. За какво говорихте? За лични неща. Как ли ще го приемат? Зле. Добре. Разбира се, че добре. Имаш чудесно семейство. Биричка? Не, чипс. Мислиш ли? Сигурна съм. Не си виждал другите семейства. Семейство е еретична дума. Стига! Отивам да гледам голфа. Изпарявай се. Ей, ще ме отнесеш? Начо, синът ти има да ти казва нещо. Здравей, Лелю, Алисия. Здрасти, Чечо. Какво става? Чак сега ли се прибираш, татко? Можех да си откарам до сутринта. Какво има? Защо Хуани е толкова напушена? Казвай. Момчета, оставям ви сами. Не, Лелю, остани, моля те. Да, остани. Слушам те. Кажи, какво става? Ами, аз такова... Какво? Откраднах пари от дядо. Чечо. Само на заем, за да си купя маратонки. Така ли? И как щеше да му върнеш заема? Ами, мислех това да го оставя на теб. Алисия. Извинявай. Много си малък да искаш заеми. Освен това, 100 пъти съм ти казвал да питаш преди да вземеш нещо. Както и преди да го купиш. Почакай да ги видиш. Какво ще кажеш, Лелю? Направо се убие, Чечо. Убиец? Нямаше ли по-шарени? Имаше, ама бяха по-скъпи. Слава Богу. Сигурно сами тичат, а? Взимам стълбите само за 5 секунди. Ами... Трябват ми само 5 секунди, за да ти приспадна от джобните. Чакай, Чечо, кажи сега, защо го направи? От 2 седмици повтарям на татко, че ми трябват маратонки за физическо. Знаеш, че беше много заед. Защо не изчака до събота? В понеделник ми писаха забележка, че съм без екип, защото старите ми маратонки бяха скъсани. Да, и трябваше да играя с обувките. И тя ги скъсах, като ритах в футбол. Чечо. И понеже си много зет и почти не те виждам, реших да си купя сам маратонки, за да те облегча. Да, тук си прав. Извинявай, бях много шашнат около новата работа и съжалявам. Не, приятелите ми направо са разбити. Защо? Казаха, че за да оперираш циците на Патрисия, за да оперираш гърдите на Патрисия Гаро, трябва да и ги пипнеш. Кажи им, че тия операции не са шега работа. Значи, ми прощаваш?
Разбира се, но няма да се повтаря, нали? Не. Ето. Не е само това. Учи се от Мария. Тя никога не лъжи. Вярвай си. Така ли? Да се разберем нещо. Искаш ли? Ще платим маратонките поравно. Аз ще ти приспадна от джобните, а останалото плащаш ти. Става. Нали? Как така? Той те занася. Ти плащаш половината, а другото аз. Става ли? Дядо, няма ли да се включи? Ама ти наистина си непоправим. Дядо ти спестяваше, за да ти ги купи, а ти му отмъкна парите. Ужас. Върви и събери всички. Имам да ви казвам една добра и една лоша новина. Горе са. Засичайте ми за колко време ще взема стълбите. Вече засичам. Готов? Старт! Тичай! На кого ли се е метнал? Ама че въпрос. Ти малко ли си бил штур като дете? Бях кротък, като агънце. Да бе, детето мечта. Стига си лъгал. Тишина! Моля за малко внимание. Моля ви! И слушайте ме. Виждате, че съм свикал целия семейен съвет, както правим винаги в съдбовни моменти. Семейството плюс Хуани. Семейството плюс навлека и Хуани. Я стига, Хуани. Знаете, че днес беше първият ми ден в новата клиника. Знаем и, че там дават лъста заплата. Изведнъж забогатя и ще остане без приятели. Знаете какво е финансовото ни състояние. Това не е тайна. Без да броим извънредните разходи за маратонките на някои хора. Не са ли жестоки? Страхотни са. Лъквай, Чечо. И въпреки това взех решение. Какво? Казах, че имам добра и лоша новина. Говори, де. Добре, Чечо, свиритуш. Напускам новата работа и се връщам в поликлиниката. Чакай, начете, полудя ли? Не е за мен, братле. Да, така си е. Браво, сине, радвам се. Чакайте, като се замисля, аз май пак ще си остана без премия. Много важно. Но ще ми гледаш физиономията всеки ден. И аз се стегнете. Предпочитам на снимка. А коя е добрата новина? Чечо. Че си останахме на сухо. Я ми обясни това за сухото, хубавецо. Едно го мислехме. Май ще трябва да се задоволиш само с рекламата. Да, как беше? Вашият бюст и бедра ще станат просто мечта. Синовете пишат ли? Вчера ми се обадиха. Ще си дойдат за Коледа. Нямам търпение да видя внучето. Сигурно много е пораснал. Цял великан. Ето, вижте го. Хубавец. Като дядо си. Радвам се, че все пак решихте да останете. Ходих при очния. Каза, че нямам нужда от капки. Там я карат през пръсти. Що ми вие го казвате? Аз ще вървя, че навън чакат доста хора и после казват, че съм нахален. Довиждане. Дон Мануел? Да. Забравихте си капките. Май, освен очите, трябва да подсилваме и паметта. Пепел ви на устата. Записвам ви за вторник. Да, вторник. 3 пъти дневно. Това още го помня. Довиждане. Довиждане. Дон Мануел? Да. Имате страхотен имидж. Чакайте да ме видите по-бански. Хайде, Начо, ще пуснеш корени. Ела да пием кафе. Хайде. Не чака ли някой? За момента никой. Тръгвай. Добре, Хертру. Чакай, Начо. Заповядай. Нов стетоскоп. И пак кажи, че пилеем субсидията за глупости. Радвам се, че си размислил. Начо, дай да те прегърна. Измислих всичко, само за да стигна до този момент. Начо? Не сега, Мариано. Ще се задушиш, бе, човек. Идиот. Бомбонче? Смукал ли си го? Естествено. Тогава може. Дон Игнасио, много ми домачня за вас. Как върви Атлетико, Пако? Тази година ще спечелим и купата, и първенството, и всичко останало. Да, мечтай си. Пак ще говорим. Накъде без твоята Хертру, а? Как накъде? Хертру, по-кротко. Има пациенти. Нека да завиждат. Вие? Здравей, Мария, идвам при баща ти. Мария? Да,
Да. Тоест, не. Баща ми ли? Ами него го няма. Няма го, не. Кой е Мария? Добър ден. Няма нищо по-хубаво от сладко-горчивите български песни в прекрасния почивен ден. Сладко и горчиво. Всяка неделя от 13 часа. Лутеин Супер Плюс за остро зрение и здрави очи. Всяка сутрин, когато отваряме широко очи, едва ли си даваме сметка колко работа им предстои. Те са натоварени от свободните радикали, които се натрупват във времето, от стреса и напрежението, които водят до нарушаване на най-малките капилярчета на ретината. Лутеин Супер Плюс подобрява зрителната острота и помага при късогледство, далекогледство и астигматизъм. Само една капсула на ден ще ни даде оптимални количества от така ценния лутеин и чист зеаксантин. Тъй като ние не можем да го усвояваме от другите продукти, трябва да се приеме под форма на хранителна добавка. Комплекса от витамини, минерали, както и антиоксиданти в лицето на черна боровинка подпомага по-бързото зарастване и възстановяване на капилярите на ретината. Освен за по-леко възстановяване след оперативна намеса, Лутеин Супер Плюс се бори против дегенеративните процеси на ретината при диабет от първи и втори тип. Препоръчвам Лутеин Супер Плюс в начален стадий на катаракта, тъй като продължителното приемане 6 и повече месеци на Лутеин Супер Плюс може да отдалечи оперативната намеса. Лутеин Супер Плюс подпомага адаптацията на окото от дневно към нощно виждане. Ако трябва да се израза точно, наистина помага. Помогнете си и вие с Лутеин Супер Плюс 30. Една опаковка струва само 13,65 плюс цена на доставка. Ако поръчате 2 опаковки на обща цена 27,30 плюс цена на доставка, ние ще ви подарим още една, трета опаковка от ценните капсули Лутеин Супер Плюс 30. Обадете се още сега на телефон 02 402 68 82 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. Евротв Шоп. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Няма нищо по-хубаво от сладко-горчивите български песни в прекрасния почивен ден. Сладко и горчиво. Всяка неделя от 13 часа. Живеем във време на динамични промени. В света на модерните технологии електронното гласуване е връзка с бъдещето. Обединени земеделци сме за народовластието и подкрепяме въвеждането на електронно гласуване в България. То ще доведе до повишаване на избирателната активност, до по-добра представителност, ще намали тежестта на купения и манипулирания вод. Електронното гласуване ще мотивира вота на младите хора. То ще даде възможност на много наши сънародници, които живеят зад граница, да участват пряко в изборния процес. Направете разумен избор. Гласувайте за електронния вод. Купуването и продаването на гласове е престъпление. В основата на паметника на Найчо Цанов, един от основателите на Радикал-демократическа партия, е изсечено: народът е върховен господар в страната. Няма по-мощно средство от референдума, за да изразим становището си по важните за страната ни въпроси. Желаете ли най-активните хора в страната ни, студентите, сънародниците ни в чужбина да могат да гласуват и да имат реална политическа тежест? Бихте ли искали да управлявате финансите от личния си компютър, да записвате децата си на детска градина, да плащате личните си сметки по електронен път? Ако желаете, отговорете с да на въпроса: да се въведе ли дистанционно гласуване по електронен път? Ние, радикал-демократите, призоваваме: участвайте на референдума на 25 октомври и гласувайте с да. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Българската социал-демократическа партия има 124 годишна традиция на свобода,
справедливост и солидарност, отстоявани от Янко Сакъзов, Атанас Москов, Петър Дертлиев, Йордан Нехризов. Тя е защитник на една от най-хуманните идеи – социалната демокрация, бъдещето на свободните хора. Правото на избор на българина е гарантирано от Конституцията и не бива да бъде ограничавано. За да изберем най-доброто за днешния и утрешния ден на България. Ние, социал-демократите от Българската социал-демократическа партия, ценим свободата и подкрепяме възможността за свободен избор на всички българи по света. Подкрепете го и вие. Гласувайте с да на националния референдум. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Извинявай, татко, ще се кача в стаята си. Добре, да ще върви. Какво желаете? Питам се, не ви ли е срам? Мария е още дете. Но като ви гледам, всичко ми става ясно. Добре ли сте? Не е за вярване. Как сте могли? Насила сте затворили Горки и дядо в старчески дом и я карате тайно да се грижи за него и да върши всичко, да го мие, да го преоблича. Как ли страда горката, гледайки толкова мъка и самота, тази човешка драма, това нещастие? Извинете, вие кой сте? Здравейте, аз съм дядото на Мария. Ще останете ли за вечеря? Приготвил съм едни калмари и пръстите да си оближете. Мария! Стресна ме, бе, мой човек. Заповядайте. Ще ви дам малко да си щипнете. Извинете. Не се засягайте, изразих се малко по-образно. Много са вкусни наистина. Елате, не се стеснявайте, влизайте. Хайде! Гледахте втори епизод от серийния филм «Семейен лекар», представен от Евроком.